Така, прекрасно. Продължаваме нататък. Гости в студиото Иво Инджев, журналист, Иван Стамболов, блогър, и Милослав Йосифов, главен редактор на сайта News.bg. Здравейте! Добър ден! Как ви изглеждат нещата днес, на 26 септември, след всичко това, което се случи в Катуница? Доста септемврийски. Този месец е особен в българския календар. С много история натоварена. Аз се надявам, че не правим отново история с последици, каквито други септемврийски дати са родили в календара на България. Защото могат да се направят много аналогии. Въобще аз в Катуница сигурно съм един от малцината, които ще говорят за Катуница без да са били в Катуница, защото това се превърна в някакво място за изява и на българската журналистика, което в крайна сметка е нормално. Не съм бил в Катуница, но съм бил на други места и мога да направя някои аналогии. Трябва да припомня, че... Искаш ли да направим извод? Това някакъв локален проблем ли е? Ни най-малко. Ни най-малко. Това е процес. Това е избухване на едно напрежение, което се е събирало от години, от десетилетия. Например, лъжа е за добруването на циганите при социализма, когато ги ограждаха с тараби покрай трамвайната линия за захарна фабрика, ако си спомняш. Просто така, по този начин беше, извинявам се, по този начин беше прикриван. И това е една, как да кажа, една емблема на начина, по който се решаваха тогава проблемите. С БТР срещу турците, за циганите имаше само тараби, защото просто те не възставаха. А ушким всичко било добре тогава. Нищо подобно, този проблем е много стар. Тази клоака, за да изригне по този начин, тя се натрупвала през десетилетията. И не са само последните 2 десетилетия. Аз не мога да се съглася с теб. Имаш право на тази гледна точка. Аз смятам, че просто такова напрежение между цигани и българи според мен няма. Има в отделни определени конкретни моменти. Когато, българите виждат, че... Има омраза и нетърпимост, която съществува от години и която ние сега се опитваме да кажем, че няма нищо общо с... Не е масово разпространена. Значи, ако има някаква омраза и нетърпимост, то тя е концентрирана в някакви ядки. В никой случай не е масово разпространена. Или най-малкото, което има не омраза и нетърпимост, как да кажа, игнориране. Нежелание да се занимаваш изобщо с този етнос. Но това е за политическата класа, която би трябвало да се занимава и която на четвъртия ден реагира днес с посещение на премиер и на президент на мястото на събитието, все едно, че ни прави някаква услуга. Това е тяхно служебно задължение. Те би трябвало още първия ден да са там. И двамата. Вместо това на четвъртия ден пристигат триумфално. Добре, сега ще ти кажа. Прав си, обаче от друга страна, пък ако бяха първия ден, щяхме да кажем, ето сега, понеже са избори и те затова тъпчат веднага там да политизират цялата история. Няма ако в тълкованието на историята. Да не се връщам към темата за колаката. Така си мисля. Не са го направили и това е факт, който не се нуждае от коментар. Добре. Иван Стамболов ни отговаря на въпроса, това локален конфликт ли е, разпра между жителите на Катуница и семейство Рашкови, или е наистина някакъв конфликт между цигани и българи в нашата република? Много съм съгласен с Иво това, което каза. Конфликтът не е локален, конфликтът наистина е етнически конфликт. Аз много мразя етническите конфликти и затова бих искал, когато се появи такъв конфликт, той да бъде назован с неговото собствено име етнически конфликт и да се вземат съответните мерки, той да бъде решен. Защото обратното е сега да съм болен от хемороиди, обаче се лекувам от заошка, защото не е срам от това, че съм болен от хемороиди. Трябва да се лекуваме от това, от което сме болни наистина. И не сме ние хората, които събираме и в медиите умуваме върху тези неща, не сме ние тези, които ще дадат определение на нещата. Важно е как ги чувстват хората. Хората ги чувстват, че такъв конфликт има. И следователно, колкото по-скоро нашата сияйна политическа класа вземе съответните мерки в посока на неговото решаване, толкова по-добре. И както Иво каза, този конфликт е трупан десетилетия, така че той с една Катуница, с още едно-две събития няма да може да се реши. Но просто страшно се чувства политика по този въпрос. Ли е? Защото веднага сега се сещам за така наречените лондонски събития. И може сигурно да изборим още няколко столици в Европа, в които са възниквали точно такива. Страшното и бомбастичното е, че хората имат инстинкта и чувството, дори не инстинкта, интуиция да го наречем, че легитимираната от тях власт трябва да предприеме нещо. И когато тя не го предприема самите те. Това е бомбастичното. Следователно, ние трябва да очакваме от нашата политическа класа и най-вече от политическите партии да направят необходимото по въпроса. И всъщност, на мен това, което ме направи впечатление, провокира да напиша и това, за което сте ме поканили днес тук, е, че реакцията на властта в първите часове, да речем не първите часове, следващия ден на Катуница беше да излязат и да кажат: моля ви се, не политизирайте нещата, не правете политика от това. Никак няма, те са иманентно политически тези неща. Няма политическа партия, която за 20 години да не е преследвала политически цели чрез циганите.
Заради техните политически цели и това, че те на всеки 2 години стават актуални с гласовете си в изборния процес, те са извоювали куп привилегия, да не ги изреждам сега. Аз мисля, че тия привилегии позатихнаха малко. Вече имат навсякъде сложени електромери, измерват им електроенергията, карат да плашат. Вижте, това е малко като шистовия газ. Още го няма, още не е почнало проучването, но вече протестираме срещу него. Тук с обратен знак. Добре, искам да чуя само Милослав Йосифов, който е главен редактор на сайта News.bg. Милослав, това според теб локален конфликт ли е между Рашкови и хората от Катуница или е нещо, което наистина може да прерасне в нещо по-голямо? Според мен трябва да разделиме нещата. Ако приемем, че това е локален конфликт, това означава, че трябва да го приемаме като нещо криминално. Да разделиме битуването на Кирил Рашков и проблема за интеграцията на циганите. Всичко, което последните дни видяхме и от Фейсбук, и от профилите на близките на Кирил Рашков, говори за една вулгарна показност и една демонстрация за безнаказаност, каквато има не само в Катуница и в много други богати фамилии в България. Така, запази си мисълта, рекламата на Нова телевизия. Здравейте, с блогъри и журналисти коментираме случая Катуница. Слушахме господин Йосифов, главен редактор на сайта News.bg, който беше стигнал до това да ни обясни дали това е локален или по-общ конфликт. Стана ясно какво? С едно изречение само да формулираме, за да се върнем обратно в темата. Проблемът трябва да се раздели. Това говорих преди рекламите. В случая става дума за един криминален повод, но аз мисля, че трябва да надскочиме това нещо и да помислиме малко по-глобално. Тепърва следствените органи ще доказват дали убиеца или убийството е поръчено от Кирил Рашков или не е поръчено. Но местните жители използват този трагичен случай като начин да се отърват от фамилия Рашкови, които по много начини и поводи ги тормози през тези изминали години. И психически, и... Това те питам. Има ли почва наистина да възникне конфликт между цигани и българи в този момент? Това е другия въпрос. В края на краища ние все някога трябва да разчепкаме проблема, за да може да намерим някакво решение. Има ли? Какво е твоето мнение? Има ли такова нещо? Моето мнение е, че така втръсналата ни дума интеграция и интегриране не върви и не се знае кога ще тръгне. Това е огромният проблем. Проблемът е, че говориме, че те са почнали да си плащат, имат си електромери и така натам, но то неписан двоен стандарт твърде дълги години беше наложен в България. Сега, един много елементарен пример. Доскоро, а може и още да е така, качвайки се в автобус, контролера проверява билети, но като види цигани, се прави, че не ги забелязва. Това е един много елементарен и дребен пример, обаче той е много показателен, когато говорим за интегриране на роми или на цигани. Аз предпочитам да употребявам цигани, защото няма нищо обидно в това нещо. И аз така мисля и си го употребявам. И не смятам, че трябва да се обижат от това нещо. Добре, значи според теб има все пак някаква почва, има зрънца. Разбира се, че има. Ако се затваряме очите, че няма, просто изпускаме и този момент да започнем да мислиме по решаване на този проблем. Има, разбира се. Иво, ти мислиш, че... Не знам защо се мъчиме за пореден път да, вярно, деликатен е моментът предизборна кампания, сме и доста партии разчитат на тези гласове. Но в края на края сега се е случило и сега трябва да се говори. Поне сега трябва да почне да се говори. Добре. Ти смяташ ли, че наистина може да се стигне до сблъсъци? Аз опитах в началото да кажа, че в Катуница не съм бил, но съм бил на едно място, което се нарича Ливан и съм видял какво означава гражданска война, в която на един етап, аз отирах 83-та, тя започна 75-та от един автобус. После продължи с една битова катастрофа между мюсюлманин и християнин и между окопна война между северния ливански град Триполи
и християнския град с гората заради един християнин, който застреля един мюсюлманин. Така че съм видял как стават тези неща и съм видял как само 8 години по-късно хората вече не помниха откъде е тръгнало всичко. И просто се биеха всеки срещу всеки, всеки за каузата си, всеки защото вече има убит в семейството или изнасилена и така нататък и така нататък. А тогава се говореше за балканизация на Ливан. Аз много бих искал в България да не допуснем ливанизация на нашите Балкани. Защото разбирам, че това звучи абсурдно, но все от някъде се тръгва. Ако се съгласим, че това не е отделен битов инцидент, който според мен е абсурдно да се твърди, че е отделен битов инцидент, видяхме напрежение. Видяхме хора, които скандират лозунги, аз не искам да ги повтарям в ефир, те са противоконституционни. Каквато и да е емоцията, каквито да са основанията. Ама това са други хора. Ти много добре знаеш. Значи това не са граждани, който гледал примерно новините, станал е, оставил си е маста и е тръгнал да ходи да се сражава. Да, но се сражава. Не е това, не е това. Това са хора, които по съвсем друг начин възприемат света. Те са някакви националисти, не знам си какви, трети, пети, 16. Не чухме лозунга богаташите или престъпниците в затвора, а чухме друго. Циганите на сапун, турците под ножа. Нали? Това се скандираше многократно. Се опитваме да кажем, че няма етническо напрежение. Това не беше лозунг срещу личността на този злодей, който всички сме съгласни, че е такъв, нали, особено след като вече му препрочетахме за еди кой си път биографията. Не знам защо прокуратурата не я чете между другото тази биография или не се е чели както трябва, когато е трябвало. Но сега вече знаем наизуст. Нали? Всички сме съгласни за личността на злодея, върху когото сега всички ги се концентрират. Ни най-малко не звучи оправдателно, надявам се това, което казвам за него, но не това е проблема. Той може би е спусъка, може би е фитила, който е подпалил бомбата. Може би по някакъв начин да е лицето на всичко това, което се случва. Че стурмоза, който упражнява върху съграждани, съселени и така нататък. Нали? Но във всички случаи напрежението, което избухна, то тлее. Ти вярваш в това? Естествено, че вярвам. Аз живея в тази страна. Разговарям с хора. Че има почва за такова напрежение? Цяла партия възникна, извинявай, експлоатирайки това напрежение и влезе в парламента. И в момента крепи властта. И премиера Борисов не смее да й направи забележка, когато те му правят забележки, какъвто беше случай сега с началото. Добре, Иван Стамболов, има ли според теб почва наистина да възникне някакво напрежение между цигани и българи? Това не само има такава почва, но то вече е възникнало. И аз особено се разтревожих тази сутрин, като слушах Националното радио, където генерал Васил Василев, опитен полицай, да припомним, че по негово време беше историята с Зрънкови в Видинско, каза почти буквално следните думи. Не си правете илюзия, защото ни чакат тежки етнически конфликти. По Националното радио. Така че аз съм много съгласен с Сило. Страшно е, затова нека да наричаме нещата с простите имена и да вземем още едно нещо да коментираме. Поведението на полицията в онази нощ. Поведението на полицията не е самоволно. И нека никой да не се опитва да си измие ръцете с полицията. Началника трябва да поема отговорност за действията на полицията. Да не говорим, че се получиха страхотни противоречия. Министър-председателят бламира своя министър, който в момента не е на поста си заради предизборни ангажименти, и каза, че полицията не се е справила. Неговия министър му връща топката и казва, не е вярно, полицията се справи отлично. В същото време по една телевизия репортерка твърди, че не са били 2000, а са били 200 души участниците в събитията. Кой лъже в цялата тази... Кой преувеличава тогава? Така да поставя въпроса в цялата може ли в една такава ситуация полицията да казва, или по-скоро висшите представители на полицията да казват, ние не искахме да се намесим, за да не вземаме страна? Ама това е абсурдно. Те са тук, за да вземат страна. Това е като в публицистиката. Съжалявам, че прехвърлям топката в това поле. Не можеш да правиш публицистика без да имаш позиция. В България може да, даже е почти задължително, но някои хора, които се опитват в резултат на това, имат някои проблеми. Но в полицията, в прокуратурата не можеш да стоиш безпристрастно. Това не е цирк, в който се харесваш на всички. Или балет. Това е друга бира. Добре, какво трябваше според теб да направят полицаите? Полицаите трябваше в деня, когато беше убито момчето Елека му пръст, да отидат и да направят една адекватна акция в Столипиново, откъдето се знае, че са хората с буса, откъдето се знае, че е буса. Да направят нужното количество арести според техните списъци на оперативно интересни, как се наричат хора, да приберат 30-40 души да преспят в районното, да ги държат там, докато не се разбере кой е бил и какво се е случило, които са били в буса. И ако се беше направило това адекватно нещо, вярно, че в Столипиново хората нямаше да тръгнат. Ако не бяха тръгнали, селените в Столипиново нямаше да дойдат и другите да им помагат.
Отново се връщаме на това, че не се реагира нормално. Не ти ли напомня, Милена, тази история твърде много на палежа на партийния дом в началото на 90-те години, когато полицията отново не се намеси, когато даже нямаше пожарни. Мисля, че е съвсем друго. Ама то беше очевидна политическа провокация. Или най-малкото беше използвано след това по същия начин. Добре. Какво става? Втори палеж в рамките на 20 години. Цикъла се повтаря. Добре, благодаря ви за това.